Къмпинг, къмпинг Разбито сърце. Намира се село Долна кула, община Крумовград. Виждате златен пясък, река Крумовица, позлатен. Златен пясък, като пресеете пясъка, излиза злато. Да. Не както златните пясъци във Варна Слънчев бряг. Това е истинско златно. Да. Виждате тополите през златото, видите. Който иска на сянка, който иска, ще търси минерали по тия камъни. Има много полускъпоценни камъни, агати, кристали, кварц и златни купчета. Който разбира, ако го сложите в огъня, той се раздробява, чукате го, пресявате го и ще може да добиете и злато. Това на устието едно дере се нарича хамбар дере. На устието на хамбар дере. По пътя за водопада, казаха го водопад на сътворението. А ние го знаем като Кара-Ин. Кара значи черно, и пещера. Не е само водопад, но има и пещера. Близо до него има други пещери. Сега нашите комшии са взимали решение, преди го затвориха, защото там се развъждаха лисици и лисиците крадеха кокошките и бяха закрили тия пещери. Сега са решили, защото има наплив на туристи от цяла Европа, даже и от Австралия, от всякъде по света. Има пещера. Името Хава Анали казаха какво е още. На следващото видео ще го кажа по-точно. Да. Дълго стана видеото. Благодаря ви за търпението и за вниманието. Да, точно против махалата Гуской. Село Хисар Гуской. На Google, ако напишете Хисар Гуской. Български махалата, как се казва, сега не знам, но ще видя и ще прибавя в как беше бе? Yorumlar. По-долу ще напиша бе, как беше, не можах да се сети сега. Да. Уважаеми зрители, уважаеми природолюбители, това е природно непокътно място. Всичко 100% натурално. Да. Чакаме на родопите.